партията, аз съм Тито 66 и днес като виждате, ще цъкаме в Шътългот и ми лагва, защото тук има много айтеми. Да, до сега взимах ето такива глави. Ето такива, да, аз съм ранг ютубър, защото съм направил ревю, както знаете. Сте видяли колко съба имам? Добре, сега ще покажем хомето. Това ни е първото. Тук си слоехме малко честове. Ей така, рандом. Да имаме какво да слагаме, даже в тоя. Фето. Няма лошо да приемеш, да. Той е Шътългот плюс Тягоек, само че с друг ник открадна го и е с моя скин. Само че... Така, скин... Сет... Скин... Сет... Вот не мога... Айпа в описанието при мен е да си сложа моя скин. Ето ни И ето ни отново, просто се написах паса, даже един път го сгреших. Да, аз ще ги снимам. Аз ще ги снимам как се бият. Искам да видя как се прави комбо. Как си помислих, че се изтърса в тая лава. Да, и даже, вижте. Да, бе. При мен нали се вижда, че е 8 часа? Сега искам да ви покажа едно нещо. Ма той докато е тук няма как. Да ми даде на глава да ви покажа как се отваря. МС. Вижте, просто отварят Happy Merry Christmas и просто я натискате и ви дава Iron, Gold, диаманти. Да, и даже той стакове ще направи сега. Окс. Стоп. Спам. Добре, сега... да, съдбина кръстопът. Ще правиш ли с някой едно в едно или? Като
насран. Вижте го тоя монкик е ранг насран. Сега ще се пром като най-големия нуб да мина тоя джъмп, ама ще падна второто блокче сигурно. Да, не е верно. Ти не се чуваш така, че... Никога не съм бил ранг пишка, ужас. Аз съм хак, бе. Тук на тази къща се едно, че имате чекпоинт. Както видяхте аз. А да, бе! Ще даме ни координати за двата аз. Я веднага да отрежа тая част. Какво? What? Еми, този джъмп е много лесен, бе. Да, лесен, ама ще падне и сега. О, не, това го мразя. Не. Да, както винаги. Ще падна. На най-трудната част винаги падам. Тъпи огради. Ох, добре. Аре, ще правиш ли едно за този смотан, за моя клип, защото... Аре, при едно, да, с мега мощен текчер пак съм. Аре, при едно, защото ще ми спре клипа вече. Виж какво написах? Абе, IP ще има... Няма. Писна ми. Аре, саме мут и те убивам. Аре, саме мют и те убивам. Майко, сега това ако ме мютне направо, ще като ме unmute, че написвам сървъра. Да. Бубу. Мютнаха, ма! Стил! Напиши в чата от Кирали! Насран сървър. И добре, това ще за този клип. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, харесайте, абонирайте се, линк за втория ми канал.